Когато Бог иска да те въздигне, Той винаги започва с 3 стъпки. Първа стъпка – изпитания. Ще бъдеш неразбран, отхвърлен, обвинен несправедливо. Ще се молиш, но няма да получиш отговор веднага. Но това е част от Божията воля. В скришното Той изгражда твоя характер чрез тези изпитания. Втора стъпка – покорство. Бог ще ти поиска да направиш трудни неща, да простиш, да пуснеш, да обичаш онези, които са те наранили. Може и да не разбираш Божия план, но си готов да отвориш сърцето си. Именно простото упование е най-важното. Трета стъпка – въздигане. Това не е краят. Господ има добър план за теб. Той вече тайно те е приготвил. Онези, които сякаш искаха да те унищожат, ще видят славното проявление на Бога. 1 Петрово 5:6. И тъй, смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. Ако вярваш в Бога, кажи амин и сподели това видео с приятелите си. Нека Бог благослови всеки, който с вяра изрича амин.